Едно момче попита своя баща. Тате, колко голям е Бог? Бащата отговори. Зависи. От любопитство синът попита. Защо? Поглеждайки към небето, бащата посочи към самолет и попита. Колко голям изглежда този самолет? Детето отговори. Изглежда малък и едвам се забелязва. След това бащата го заведе на летището и, стоящ пред един от самолетите, отново го попита. А сега колко голям е този самолет? Момчето отговори. Огромен е и е изключително голям. Бащата тогава обясни. Така е и с Бог за теб. Неговият размер зависи от разстоянието, на което си от Него. Колкото по-близо си до Бог, толкова по-голям ще бъде Той в твоя живот. Ако в момента не го виждаш така, може би трябва да се приближиш повече към Него. Ако ти е харесал краткия разказ, напиши амин в коментарите и го сподели с твой приятел.